аз съм Еми, а вие сте в моят канал и в това видео ще ви покажа моите неща на Сол и Луна. Надявам се темата да ви е интересна. Ако това е така, продължавайте да гледате. Всичките неща съм ви ги показвала, просто реших да направя един общ клип с всичките. Така, първото нещо, което имам на Сол и Луна е това, което виждате, моя фон. Плакати. Добре. Сега ще ви прочета какво пише в тях. Тук пише: бъди свободен, бъди себе си, харесвам, ох, да се забавляваме. Тук не пише нищо, а тук пише усмивка. Така. Друг плакат, който имам, но не е тук на Сол и Луна, е ето този. Да. Слона и Матео, който ми е от списание на Браво. А тези, другите зад мен, са от списание на Сол и Луна. Така, продължаваме. Следващото нещо са ми чершафите на Сол и Луна, които ако искате да видите по-подробно как разказвам за тях, отидете в клипа ми какво получи за рождения си ден, там ги показвам. Така. Следващото нещо ми е този парфюм на Сол и Луна. Пише Ауч с Луна. Мирише много хубаво. Приятен е за училище или за ежедневието. Струваше 7 лева от DM. Така. Същото нещо ми е ето тази химикалка. С тази картинка на Луна. Пише синьо. Струваше 3,80 от една книжарница до поликлиниката Света София. Света Богородица, не знам. Така де. Не съм сигурна точно как се казва, но мисля, че има във всички книжарници. Има още един вид, който още не е излязъл. Но като излезе, със сигурност ще си го купа. Така. Следващото нещо на Сол и Луна. Опа. Ми е по-силна Луна. Опа. Така. То е на Клементони. Така. Тук пише Random Faces. Нещо подобно. Така, той е с 104 части и е за 6+ години. Да, много е хубав. Да преминем към следващото нещо. Следващото нещо ми е ето това списание на Луна, което сте виждали. Пише творенията на Луна. Така сказваме. Струва 4,99 за години 8+. Така. Плюс стикери на Egmont. Виждали сте го в клипа ми. 2 нови неща на Сол и Луна. Ако искате да видите какво има в него вътре, гледайте този клип. Така. И следващото списание ми е ето това на Луна. Специално издание. И още памет игра с 88 карти да играем. Ето ги и плакатите, които вече са залепени. Отзад тук са картинките за отрязване, които още не съм отрязала, но ще ги отрежа. Струва 2,99 на Egmont отново. Следващото нещо на Сол и Луна ни е ето този дневник. Наръчник на ролер скейтера на Egmont отново. Тук пише обичам. Така, книгата е много интересна. Вътре пише за кънките. Започва с жълти страници и свършва с жълти страници. А тук пише за Матео, Луна, Симон и Амбър. Тук трябва аз да напиша, още не съм написала. Като почна да я чета, ще напиша. Така. Тук книгата наистина е много хубава, но ето тук показват различни неща. На някои места има дори аз да пиша. Ето, твоята история. И ето тук се пише. И навсякъде има Луна. На всяка страница, където трябва да пишеш, има редове и Луна. Ето така. Да, книгата струва 11,90 за години 6+. Следващата ми книга на Сол и Луна е Началото на лятото. По новия сериал на Disney Channel. Запознай се с нея преди всички останали. Тук само дето пише Disney Channel, а той е Disney Channel. Години 10+, и струва 6,99. И Луна и също има отзад.
Не съм почнала да я чета, но съм сигурна, че е много интересна. Така, тя има 158 страници. Не знам колко са главите, но знам, че е много интересна. Следващата ми книга е Приключението започва, която отново е на Егмонт, години 10+, цена 6,99, която е по-дебела, както виждате. Началото на лятото е кратка. Тази е 191 страници. Знам, че тя е интересна и е към 21 глави, така си мисля. Да. И следващата ми и последна книга на Луна е Създание на колела, която излезе много скоро и веднага си я купих. Цена 9,90, защото е много дебела. И е за години 10+. Аз съм на 10, но ще ги чета. Ето така изглежда. Кулицата е много хубава. Тя е с... Само да видя колко страници. Не мога да... Така. С 232 страници. Доста е дебела. Да. Следващото ми и последно нещо, което имам на Сой Луна е ето този дневник. Много е хубав. Така. Струваше 13 лева, мисля, че от една книжарница. Същото, от когато си купих и химикалката. Така. Сега ще го извадя от кутийката му. Ето така изглежда. Тук е Луна, а отзад е друга картинка на Луна. Имаше ключе, но го махнах, защото доста трудно го отворих. А отвътре листите са ето такива. Не съм писала още нищо. Ще пиша за сериала. И да. Това бяха всичките ми неща на Сой Луна. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако това е така, дайте thumbs up и се абонирайте за канала ми. До скоро!